пейте, господин майор! Спокойно. Няма какво да пея, достатъчно съм пял, каквото имам да изпея, съм го изпял. Дали ще се прилично? Той е верно. Мирно. Свободно. Благодаря. Става въпрос във връзка с утрешните занятия, които ми предстоят. Слушам. Кой има да слушаш? Чакай първо да каже, какво ще ми слушаш? Той е верно. Рядко, спокойно, дей така, бе. Утре в 5 часа. 5 сутринта. 0-0. Да. Враговете на родината са организирали важен природен феномен с изключително идеологическо значение. Спокойно, дей се. Има по-страшни неща. Утре ще има слънчево затъмнение. Верно. Да, съвсем верно. А вие надявам се, че знаете кое е слънчево затъмнение. Той е верно. Аз? Попитах ви, знаете ли какво значи слънчево затъмнение? Разрешете да предположа. Съмнявах се точно в това, че знаете, но нищо не. Значи, задачата е следната. Първо, извеждате личния състав точно в 5:00 часа на връх Гола чука, за да наблюдаваме феномена. Той е верно. Феномена. Освен това, по време на наблюдението ви ще направите разяснение, съответно на подчинените си. Това не е нещо страшно. Това са временни трудности в прехода. Да. Изобщо... Майде се умолям се сега... Забравих, чакай. Да, забравих нещо. Така е само. Няма смисъл, ако има облаци и ако ще вали, няма смисъл да водите ротата на хълма, на Баира, защото няма да може да видите нищо. Феномена. Да. Слънчевото затъмнение. Няма да го видите и затова ще прекарате останалото време в спалното помещение. Спокойно. Действаш. Ясно. Старшина Токмаков! Запрети да се... Старшина Токмаков! Кажете. Аз ще кажа. Ама после ще и накажа. Старшина Токмаков. Аз. Вражески сили са организирали феномен. Затова утре в 5:00 ротата да е строена в пълно бойно съоръжение на върха Гола чука. Слушай, ако има облаци, няма да спрявате ротата, защото феномена ще се проведе в спалното помещение. Слушай! Действай! Слушай! Ефрейтор Трифонов! Трифонов! Аз. Вец! Аз, ефрейтор Трифонов, аз. Слушайте какво, Трифонов. Слушам. Слушайте добре. Слушам. Виж сега. Слушам. Новобранците за вечер да не лягат. Уха. Да измият спалното помещение, ясно ли е? Уха. Да намажат белите плочки с бяла боя. Черните с черна боя. Слушам. Обувките с вакса. Слушам. Да лъснат оръжието. Това е верно. Да бъдат опретени. Слушам. И да не лягат. Що? Искам... Що? Щото искам, като дойда всичко да свети. Ясно ли е? Трифонов. Ти знаеш ли връх Гола чука, бе? Кое? Гола чука. Върха. Ще науча. Така, да го научиш, защото щяло да има феномен. Слушам. Ако не отидеш на Гола чука, феномена си е феномен. Ясно ли? Това е верно. Действай, Трифонов! Слушам. Василев! Новобранец. Падне. Стане. Падне. Стане.
Рени Василев, Рени Василев, Рени Василев, Василев, аз, Василев, аз, Василев, аз, Василев, аз. Рени Василев, Рени Василев, аз, Рени Василев, Рени Василев, аз. Добре. Старият моето гадже на море. Отлично. Ще ви нося коверите лично. Василев, аз. Аз, Падники! Слушай, Василев, аз. утре, 5 часа, майор Колев ще чука една гола. Василев, Аз. това е феномен. Разбрали е Кир, Василев. Север, аз, Рени Василев, Север, всичко разбрах. Ще чука на къра. Ако вали, ще чука в спалното. Ясно ли е, Василев? Северно. Действай, Василев. Слушам. Значи, има феномен, който ще чука един, ако няма облаци. Обаче ако има, ние ще седим в спалното разсъблечени и ще гледаме. Действай!